И така, здравейте хора, аз съм Мил 96 и днес снимаме с Уерни с един глупак, който вече избяга напреди. Да, ай махай ти гъмото е. Гъмъно е. Знаеш ли? Бежи, махай гъмото е. Да махнал си ти. Аре, давай ти. Аре, Межин, аре. Дай да игнорираме Межин. Дай да крика. Крик хитрец. Гот мод. Какво правите сега? Давайте, ама побити малко. Как там Межин е да чакай? Давайте. Ще ви опукам в зоната. Сега ми върши 15 FPS, знаеш по-яко. Пак нещо. Си ми крик, давай да подпълним Межин. Межин остана без каски. О, ма гъл е. Межин всички трите също пиха, бе. Та Межин си крик. Межин си е сложил всичко по едно. Да, жунка. Крик, чакай да сърбам. Сърбай тога. Чакай сега. Чакай сега. Малко го по-надев, колко FPS ти вари? Не знам. С стотина. 70. Да, как ти е лесно. Да бе с 10-15 FPS. Нещо по-забавно. Няма нищо. Да. И да, хора, ще има IP в описанието. Няма нищо. Нищо какво? Чакай се не... удобно се е сам. Не как го щупил, е? Кой как съм щупил? Чакай, скъмън. Не ме трови, Межин те бил зад. Любото се спира да стреля. Той Любо да излезе. Ще стане само на Любовци. На някой нещо му се щупи. Нашата способка. О, крик на Дик се щупиха много работи, бе. Нали? Да. Аз съм още с по 15. Чакай да сърбаме. Чакай спри да... Чакай, спри да пим. Любо, излизай го килваме да бързай. Уерни! Ай. Как да стреля? Ти излезна ти да биш кой ще целиш тогава. О, ес. И да, това беше хора от PvP-то. Харесате, абонирайте.